Господи, от днес нататък. Всеки, който е срещнал с Тебе, Господи, който е имал личната среща с Тебе, Татко, живота му се е променил в добро, Боже. Затова всеки един от нас душа днес да се срещи с Тебе, Господи, за да дойде нещо по-добро в живота му, Господи. Без Исус ти не можеш, тежко е, ако ти не приемеш името на Твоя Исус. Тежко е, без Исус ти не можеш, тежко е, ако ти не приемеш името на Твоя Исус. Колко пъти ти си чувал за Исуса от Назарет, колко много те обича, како не Той за теб, како не Той за теб. Колко пъти Бог ти изпраща неслужители в дома ти, отново ти показва, че загрижен е за теб, че загрижен е за теб. Айде всички заедно, тежко е. Тежко е, без Исус ти не можеш, тежко е, ако ти не приемеш името на Исус. Тежко е, без Исус ти не можеш, тежко е, ако ти не приемеш името на Исус. Алелуя, Господи! Ние, Господи, сме Те приели за Цар и Господар в сърцето си, Боже. Но често пъти, Господи, Те зариваме с нашите грижи и проблеми, Боже. И Те слагаме някъде там отдолу, като някоя дейта вещ, Господи. Ние, Господи, Те носим в сърцето си, Боже. Но това, което живеем както свято всеки ден, нашите проблеми, Господи, нашето ежедневие, Боже мой, убива всичко това, Господи, което си посел. Затова, Господи, Те моля да ми ече силата на Святия Дух, Господи, да полееш всичко това, Господи, което си посел в сърцата ни, Господи, защото Ти си дал много на тази църква, Господи. Моля Ти, Исусе, за Твоята милост, моля Те да излееш жива вода в сърцето на всеки един. Моля Те за Твоята свята кръв, призоваваме да дойде върху нас, да очисти гнева от сърцето ни, Господи. Колко време ти остава да си тук на тази земя, време да се замисли, къде ще си за вечността, къде ще си за вечността. Колко пъти Бог изпраща неслужители в дома ти, отново ти показва, че загрижен е за теб, че загрижен е за теб. Тежко е, без Исус ти не можеш, тежко е, ако ти не приемеш името на Исус. Както молите, Господи, да дойде дух на покаяние, да постоянно в нашите сърца, Господи, да изчисти